Другата камера. Добър ден и добре дошли, скъпи младоженци и кумове. Днес е един щастлив ден за вас. И както предстои, ще преминете през тези три ленти, които символизират много важни неща. И аз искам, Румене, Булката, да се слушате в думите това, което говоря днес. Това не са измислени, не съм си ги написал. Това са от моето сърце, специално за вас. Бялата лента е символ на белия гълъб. Както гълъба няма никаква злоба в сърцето си, и вие да нямате никога злоба един на друг. И както е цвета на роклята бял, нека да бъде щастлив и бял животът ви. Синята лента е символ на нашето синьо небе. Нека винаги да гледаме нагоре и да се сещаме, че имаме един велик всемогъщ татко, Господ, който бди над нас и ни пази. Когато имате нужда, а ние винаги имаме нужда от небесен баща, молете се да ви помогне във вашия живот. Червената лента символизира кръвта, но аз искам да ви кажа, кръвта на Господ Исус Христос е единствена, жива и свята. Нека тя да ви очисти от всички грехове и да ви пази през всичките ви дни до свършика на века. Не може да правим зум. Аз съм много доволен от това. Супер е, А сега следва майката Аз е тройка и единичка. приготвя една хубава пита да нахрани своите си деца. Заповядайте, младоженци. Първата хапка от майката на Рубен, на Зета, иска да нахрани своите деца, след като е потопи в мед. Нека животът им да бъде славен. Назад, тук не може да е. Айде нахрани своята снаха. И ти имаш нужда от наспита с мед, да напълнееш малко ти. Дай на сладката и тя гледам славичка. Днес се събрахте всичките. Що робиш? Али крокодила, мъчо. Аплодисменти няма ли? Добре. А сега бащата нека да отвори шампанското, той е майстор. Айде, чопи, ти си! Върху нас да не гръмне. Нагоре, нагоре. Майстор ще отвори. Рушкова бутилката. Нагоре. Ама карикаменти кел. Напелеме се на. Абе! Изтегва първо на назад, чашките ще фърлят. Въртете се отзад. И моля да се напиш.
А сега искам да ви помоля лекичко да хвърлите чашките за вас, без да се обръщате и да гледате. 1, 2, 3. Браво, аплодисменти! Румене, 10 са! Всички благодаря. Искам да попитам Зена. Не бързаме, колега. Знам, че умееш да чистиш. Рак ли бе? Руменчо, върви си приброй чашките. Колко са? Колко парченца има? Чашките. Просто лъжи. Трябва да се покая за греховете си. Аз те виждам към 30 тук. Колко са на друга? Не повече от 30. Дано 30 деца да имаш това. И тези 30 деца да се напълни църквата. Вътре. Да стават заболекари, лекари, прокурори, не музиканти, штрафи там. Да бъдат доктори. Нека да са две деца, айде да видим. Двечки да са. Айде, 3 за А сега щастие. оркестъра Мендълсон и нека Зете да вземе другата. Извинявам се. Аз помисля, че съм на 5 километър. Съжалявам, извинявайте ако бъркам. Забравихме кръстника. Съберете аплодисменти за Милка! Най-важният! Сватба без кръстник и кръстница не става. Милко също ще премине през тези ленти, само че Седа ще го вземе на... Нали Седа? Колко са? Вземи го ако обичаш, а така, той всеки ден ти носи, айде. Една ръченица специално за... Хубаво е. Едно желание на кръстника. Орунто си към кръстникус. Не желание. Мангато тведастони. Шумен, Романе. Нека Яна да награди тези двама. Дай им големи парчета, гладни са. На вас та циннита комшула. Кой ще държи телефона? Видеозона. Отново Мендълсон и нека бъдете продълженията и кръстничите, нека да ги продължите от официалната маса. Милко трябваше да пробва винаги да каже какво е тук, той направи горчувото. Младоженците са малки още, айде да сядат там. После, една ръченица и кръстника да си вземе мястото.